вас. А сега нямам търпение да кажа добра вечер на една легенда, Руси Русев. Добър вечер на теб и на зрителите. Благодаря ви. На вие ще си говорим, защото все пак за мен е чест, че гостувате. Добре, по-добре на ти, ако позволите. Господин Русев, вие от колко време сте на сцена? До година ще направя 50. Никак малко не е това. От 74-та професионално съм започнал да работя на заплата. От това ги смятам. Ученическите години като оркестри, но от 74-та. 50 години, другата година, как успявате толкова много време да сте на това ниво? Изглеждате така перфектно. С мерак. Ви изглеждам, защото не спирам да се поддържам, не спирам да спортувам. Бил съм бивш спортист и продължавам. Щом излизам пред хора, трябва да съм във форма. Споменахте преди да влезем в ефир, че играете тенис на корт. Да. Любим спорт ми и продължавам да играя тенис на корт и лятото си плуваме. Това е много добре. Ние пък имаме късмета, че живеем на морето и си имаме моренце и може да си спортуваме на него. А освен с пеене, с какво друго се занимавате? Най-вече с пеене. Имам една група в читалище Просвета Долно езеро. Деца, които обучавам да пеят. Там работя. Няколко години бях и в училище. Там имах една група с дечица, които ги учим да пеят. Как е? Справят ли се? Виждате ли някой ваш наследник? Новият Руси Русев? Имам деца, които имат така вече успехи, награди и международни. И така и много децата ми дори преди няколко години представяше детската Евровизия на България. Браво! И така. А вашата дъщеря, имате дует с нея, тя също се занимава, доколкото знам, с пеене. Да, дъщеря ми. Вие ли потикнахте или тя сама изяви интерес? Може би взаимно, защото и тя искаше и така, че аз реших да се занимавам с нея. На 11 години издадах албум и видеокасета. Завърши висше музикално образование. Там се запозна със своя съпруг и сега са заедно пеят. 10 на години обикаляха света с круизите. И сега са тук, защото имаме внучи, имат си детенци и сега гастролират така из страната. Браво! Не може пък и внучето и то да стане музикант. Може. Да наследи твой талант. Големият внук е футболист, малкият може да... Играете ли на стадиона? Ходите ли да играете? На стадиона аз ходя на тенис да играя. С него играя тенис с внука. Няма се даваш. Трябва така да даваш отпор. Ще е по-млад. Много се ядосва като пада. Аз едно време дядо ми, като го биех на табла, и той много се ядосваше. Нали? Да го биеш на табла, това беше голямо събитие. Това рядко се случваше в нашата фамилия. А какво се спомните за годините, когато се наливаха основите на поп-фолка? Какви времена бяха тогава? При мен стана така малко случайно. Аз и друг път съм го казал в други интервюта. Мои приятели искаха, така ми казаха, Руси, направи една касета, запиши, така, да слушаме, като седнем да си пием ракийката, да слушаме на маса. И аз така един ден на моя домашен кастфон, на кастфончето, защото аз поначало китара свиря, но един приятел от Норвегия беше ми донесъл едно клавирче малко, с там няколко ритъма. И седнах така 1-2 месеца да се учи да свиря на него и направих 14 песни. 14 песни записах на това кастфонче. И подарих на 2-3 приятели. И след известно време в вестник 24 часа съм на първо място в класацията. Браво! Отначало не знаеха кой е изпълнител. После писаха, че Бургас, оркестър Бургас, не знае какво нещо, е такива неща, докато после научих името. И тая се тръгна се продава в цялата страна. Само един човек от Бургас ми се похвали, че е спечелил
Само той е спечелил 100 000 марки от За тогавашното време са били много, предполагам. Марка си беше марка. Да. Аз говоря за немската марка си беше марка. Да. И въобще много хора спечелиха от тази касета. Аз не спечелих нито 1 лев. Нищо, но пък сте спечели любовта на хората. Да, така че да. Това е по-важно според това мен. пък не може да ми го отнеме никой. Така и за мен това е по-важно. А вие поддържате ли връзка с някой от колегите от едно време? Имате ли някакви проекти, нови дуетни песни, примерно, да правите? Единствено, с което поддържам връзка от нашата гилда, така да се каже, от поп-фолка, макар че аз не се слагам там много. Но с Цветелина, където така сме приятели, имаме и дуетна песен с нея, имаме съвместни участия с нея. Браво! Така, иначе тук от Бургас с колегите се поддържам връзка. Другата седмица Цветелина ще бъде в Бургас. Кой? Цветелина. Така ли? Ще бъде в Бургас. И коя Цветелина? На екстрани настроение. Да, за нея говорим. Да, за нея говорим. За нея говорим, понеже споменахте, че сте Да, ние на Нова година ще бъдем заедно. Да. И ще направим една среща да се видите. Добре. Ще изненадаме не. Аз няма да й казвам, добре, за да може да изненадаме. Добре. И така ще бъде един подарък за нея. Супер. Спомняте ли си коя беше първата ви професионална песен пред публика, която сте изпълнили? Те я знам. Първо пред публика съм излизал, бях в 6 или 7 клас, за един пионерски лагер и изпях Малък принц. Малък принц, ти стоиш и не спиш, любен своята звезда. Това беше, което съм излизал пред публика да пея. И как се чувствахте тогава? Притеснявахте ли се? Чудихте ли се какво да правите? Нали, публика, много хора. Нали, все пак още нямате такъв голям опит. Аз все още се притеснявам. И сега се притеснявам. Отговорен човек се притеснявам. Притеснявам се, винаги се притеснявам. Пък, може би в училищния състав, в училището, където учихме, там не си спомням коя песен съм изпял за първи път, но там вече пропях, после направих аз един състав, после направих друг състав в Нова Загора. И така, после в казармата имахме състав. Там пък сигурно сте имали много спомени. В тази връзка искам да ви попитам пък кое е най-инфарктното пътуване, което сте имали по време на участие, някакви събития, ако си спомняте. Някаква интересна случка. Имам интересни случки, защото съм закъсвал много с колата, замръзала ме нафтата по пътя. Добре, в такъв случай какво правите? Обаждал съм се и са идвали да ме дърпат и спомням в Русе. Беше минус 22-3 градуса имах едно участие. Замръзна ми нафта сутринта. Не можах да тръгна. Вкарахме в един гараж с едни калорифери. Духахме там да тръгна, запалихме. Тръгнах и на 3 км от Русе. Пак ми замръзна нафтата. И извиках, пак ме върнаха обратно. И така. Вие за къде трябваше да отивате? Трябва да се прибирам за Бургас. Аз минал участието в Русе. Не е минало, нали? Слава Богу е минало. И там 4-5 дни, на каквото изкарах всичко и тия хотели. Хонорар отиде за ремонт. И после да слушате как ми каза един умен човек да се справим с този проблем. Имах участие в Етрополе и тръгвам от Етрополе и ми замръза пак нафтата. И спирам, бях излязъл още от Етрополе, накрая спирам до една къща, тигам капака, идва един човек при мен и вика: какво става, бе, момче? Викам, май ми замръзна нафтата. Имаш ли, вика, помпа? Имам. Бъди помпата и дай едно ключе 12 и 13, ми каза. И разви горивната помпа, където разви маркучето. И вика, помпи. Аз почна на помпа и чувам как в резервоара започва да излиза нафта. И така от него разбра, че и зрителите, които слушат, ако замръзне нафтата с помпата, издухвате тръбичката, понеже той парафина започва да потребява да замръзне и спира нафтата и така. Поне вече този проблем сте го нямали от тази случка. Не съм, защото смених колата. А вие сам ли сте били винаги в колата или поне с някой сте пътували? В повечето случаи аз сам си пътувам и сам се озвучавам. Сега последно време съпругата ми пътува с мен. Обучил се и тя да те озвучава.
Сега ние като заговорихме за спомени и за случки, нали, какви чувства пазите от така наречените мутрински години, когато бяха едно време? Аз съм бакшиши е имало, предполагам, много. Как се държали с вас? Не съм искал нито бакшишите, нито парите. Стремял съм се да избягвам от тях, доколкото може човек, защото те като са заведенията не може да им кажеш. Те могат да кажат на другите, отива си на това, който искат. Но винаги съм се стремял да ги избягвам. Не съм търсил, мои колеги са ми искали пари за албуми, но аз така съм се стремял да бъда далеч от тези хора. Но имал съм и с тях срещи. Така. Какви песни са? Те какви хора са били тогава? Как се държали с вас? Изобщо... С нас не се държаха лошо. Поне с мен... Аз имам една случка интересна, но нямам време да я разказваме. Две-три случки имам така интересни, които съм срещал. Едната от тях е с Карамански. И така, той от начало искаше да те ликвидира. Да, защото бях направила набързо ще го кажа, бях направила една песен, тя върви така като на валс. И всички я знаят. Тумба лайк. Тя ви е визитка. И аз реших да направя 4/4 и тръгнах един ден да я правя. Обаче на едно место не ми удисваше текста, така да вкарам в ритъм песента. И той време пристига малката им дъщеря и вика: татко, вика, гони е мерак. Тя видяла с приятел си, че нещо се прегръща, се целува. И вика: как го не е мерака. И аз тук, докато работя, викам: как го не е мерака, как го не е мерака, тумба лайка, как го не е мерака. И ми влезе това. А пък на Грета Ганчева, това първата съпруга на Емил Димитров. Текстът е на тази песен на Емил Димитров, а музиката, ако не се лъжа, или арменска беше, или еврейска, но не е авторска. И Грета Ганчева пееше тази песен. А пък на Грета Ганчева София тогава какта, и викат, те е какта. А пък те с Карамански бяха много близки. И той Карамански помисля, че аз се базикам с нея, с Грета Ганчева, защото кака го не е мерака. Пък аз въобще и тогава... Ти не си го навързал. Да, и той така стои и вика: чудя се дали да те застреля или да те обеся. Добре, ти в този момент какво направи? Аз стоя, защото два гардероба зад мен стоят. Да. И аз съм пред него. И вика: по-добре ще е да те обеся. Защото ако те застрелям, ще ти нарушат целостта на кожите. Обаче този човек, като се влюби тогава в мен, не се влюби, като ме хареса. С хумор така подхожда. Да, като ме хареса и вика: тръгваш с мен. И така. И ти виж от лошо и виж как пък сте минали в друга вълна. Не знам, аз по принцип хората ме харесват и добри, и лоши хора. Не знам, може би някаква енергия излъчвам, която карам хора да ме харесват. Това е много важно. С вашата съпруга Маргарита празнувате 41 години семейен щастлив живот. Да. Как успявате? Каква е рецептата за толкова много време? 41 години, това не е никак малко. Да. На 24-5 декември ще направим 42. Как се запознае? Ами не е малко, не е малко. Не си го бързвате, не се ли карате? Как правите? Ти сега особено, както кажеш, че вземаш и по участие да те озвучава, не стига, че вкъщи заедно, ми на работа заедно, навсякъде заедно. Какво би казал на младите, за да изкарат толкова много години заедно и те? Какво бих казал? Да се обичат. Това е много просто, да се обичат. И когато има любов, всички други неща остават на заден план, защото тя винаги отива на първо място любовта. Уважението и компромисите. И така, и като... А вие как си запознаете? Ти беше ли вече Руси Русев? Не. Аз работя като музикант. Да, но не си в оркестъра бях към бюро Естрада Бургас, работя като музикант. И бяхме изпратени тук от бюрото. В Долно Езеро имаше ресторант така с музика, голям. Сега няма вече такъв, но и оркестъра бяхме там и там запознах с съпругата ми. И първо даже запознах с майка и баща й.
А ти първо бащата, майката, Да, тя те одобрят тя майка после... беше тогава на 36 години. Тя много малка бе. По-млада се оженала тя. Да. И така. Те те харесаха. После разбрах, че има дъщеря и се запознах и с нея. Даже веднъж ще казвам, не се знае, може да, още преди да се запозная с съпругата ми, не се знае, викам, може да ви стана зет някой. Ми да. И те се смеят, вика, взет си, няма да стане. А сега? Сега, така, съдбата. Припомниш ли им го това? Припомням си го. Благодаря ти. Трябва да приключваме с теб. Какво си пожелаваш лично за себе си, за новата година и на нашите зрители? Здраве. Значи, за себе си пожелавам здраве. На зрителите, разбира се, здраве. Много, много здраве. Много да се обичаме и най-важно да намираме повече време за най-близките си хора. Аз ще им пожелая да намерят една песен, която се казва "Писмо до дъщеря ми". Една моя песен по текст на един прекрасен поет Валентин Желязков. Имам там едно послание да намерим време за най-близките си хора, защото за тях като че ли най-малко време отделяме. За съжаление така. Да. Още един път ви благодаря, че ми гостувахте в нашето празнично предаване, последното за тази година. Да завършим така музикално с вас. Нашите зрители ще чуят някои от вашите песни. И аз благодаря за вниманието, за уважението и това, че ме поканяте. Благодаря. Весели празници! Уважаеми зрители, така приключи последното ни предаване за тази година. Пожелаваме да бъдете здрави, да имате една много щастлива, весела година и много парички да изкарате. С вас ще се видим след около месец. Ние сега излизаме на заслужена почивка с моят екип. Ако сме ви залипсвали, може да влезете в нашата Facebook страница "Часът на Марио", в YouTube канала на телевизия Канал 0. Може да гледате абсолютно всички епизоди. А пък в същото време може да ни пишете кой да поканим за новата година, с кого да стартираме новата година. Коментирайте, хейтвайте, лайквайте, споделите. Абсолютно всичко е безплатно. Чао! До януари! Понякога да усещаш, че тебе те има, че желан си, че нужен си някому и за теб хоризонта се взира, че някой тръпне в дълбоко очакване да те види, теб да прегърне, с очи мокри, може би плакали, и вярата в теб да възвърне. Всичко друго е вятър пустинен, а моят свят с теб е вълшебен. И ако някога без време замина, нека помня, че бил съм потребен. Всичко друго е вятър пустинен, а моят свят с теб е вълшебен. И ако някога без време замина, нека помня, че бил съм потребен. Е нужно да бъдем щастливи, за да поемем после на някъде, окрилени, спокойни, красиви, че някой тръпне в дълбоко очакване да те види, те
прегърне, с очи мокри, може би плакали, и вярата в теб да възвърне. Всичко друго е вятър пустинен, а моят свят с теб е вълшебен. И ако някога без време замина, нека помня, че бил съм потребен. Всичко друго е вятър пустинен, а моят свят с теб е вълшебен. И ако някога без време замина, нека помня, че бил съм потребен.